Здравейте и добре дошли в Роси Тарот. Време за нашето видео на тема мисли ли той или тя за вас днес конкретно. Денят, в който сте попаднали на това видео, ще има два избора, затова съм подготвила двата ангела. Това ще е избор номер 1, легналото ангелче, и избор номер 2, седналото ангелче. Така че пуснете се, оставете на пауза, помислете и вижте кое ангелче ви привлича най-много. И нека да започнем да видим дали той или тя мисли днес конкретно за вас и ако мисли, какво си мисли. Започваме с избор номер 1. Това ангелче ще го изместя ето така. Така, избор номер 1. Мисли ли намислението това си човек за вас? Така, седнете, успокойте се, изчистете мислите си. Представете си намислението това с човек, за да може да видим кой е той и дали ще отговаря за вас това видео. Първо да проверим за какво си мислите вие. Какъв човек е намисленият от вас? Така, за избор номер 1. Какъв човек излезна тук като вариант? Човек, който обича да пътува, човек, който обича пътешествията, обича да се забавлява, също така държи на външния си вид, на това как изглежда и то доста държи на това, бих казала. Също така човек, който обича женското внимание, обича да е център на внимание, откривател също така, обича да открива нови и нови неща, старае се да показва тази негова черта, че обича да се обучава, да научава нови неща, може би за това обича и пътуванията. Ето за такъв човек ще гледаме при избор номер 1 и сега да видим дали този човек мисли конкретно за вас днес и какво точно си мисли. Мисли ли за вас този човек? Избор номер 1. Мисли ли си за вас? Определено си мисли. Първата карта е да, мисли, но играе някаква роля пред вас този човек. Пред вас показва едно, а всъщност е съвсем друго. Както казахме, излезна преди малко, той показва, че обича женското внимание, че е откривател и така нататък. Това е един вид маска за пред хората. В същото време този човек е мъж на място или жена на място. Вие ще си го обръщате в ваша позиция. Той е стабилен, той държи на това да бъде авторитет, на това да изгражда стабилни връзки и отношения с хората, въпреки че показва, че е малко лекомислен и се държи по коренно различен начин с хората. Това е маска, която той играе, но да мисли за вас, въпреки че се старае да покаже, че не мисли и не иска вашето внимание. Тук си излезна конкретно ясно, че мисли за вас, иска да има среща, да се видите. Опитва се да бъде силен, обаче вие не му позволявате. Имаме силата в обърната позиция. Опитва се да изглежда силен пред вас, обаче вие го правите да изглежда не толкова достатъчно силен и да се разтапя пред вас. Това са му мислите. Какво друго си мисли този човек за вас? Избор номер 1. Нека да видим какво друго си мисли за вас. Мисли си за това, че желая да има среща с вас, да ви докосва, да ви прегръжда, да разговаря. Възможно е тук да има и доста сексуално желание от негова страна към вас. Така че за избор номер 1 бъдете спокойни. Този човек мисли за вас, показва ви едно лице, а всъщност е съвсем друго, дори и да се старае да покаже, че не мисли за вас. В същото време той мисли и иска да има физически контакт с вас. Това си мисли. А сега да видим и за избор номер 2.
Нека да видим избор номер 2. Така, пригответе се, отпуснете се и вие, изчистете мислите, разума си, представете си на мисления човек, за да видим какъв човек ще дойде при нас за избор номер 2. Така, влюбен човек, стабилен човек, човек, който може всичко и знае всичко, човек, който най-вероятно е изневерил в тази връзка, имало е намеса на трети човек и той е бил причината за това, но съжалява прекалено много, осъзнава, че допуснатата грешка му тежи много, че трябва да извърви дълъг път, за да стигне отново до вас и да ви предложи това, от което имате нужда, но този човек със сигурност изпитва някакви чувства и емоции към вас. Ето за такъв човек ще проверяваме за избор номер 2. Нека да видим сега този човек дали мисли за вас. Мисли ли за вас той или тя конкретно днес? Съжалява. Наистина съжалява много за миналото. Съжалява за това, че е постъпил глупаво и по-детски, без да мисли за последствията. За това, че не се е опитал да се предпази под някакъв начин от изкушенията, които са му били предложени. За това, че наистина е постъпил по този начин с вас. Но трябва да се излекува, да възстанови баланса в живота си, така че да може да предприеме някакви действия. Чакайте да видим, мисли ли този човек за вас конкретно и какво мисли, ако мисли. Да, мисли. Той ви очаква да се завърнете от дълъг път. Най-вероятно тук няма комуникация, не се виждате, но той стои и гледа, чака вие да се появите от някъде, да се като някакво сияние да му се появите. Мисли за вас, да, вижда ви дори като императрицата, като неговата жена в живота, както излезна, той е много влюбен във вас, има много чувства и разбира се любов към вас, така че да, мисли за вас и то мисли по един много хубав начин, докато при избор номер 1 беше мисленето в сексуална насока, тук е в съвсем друга насока. Той мисли за вас по съвсем друг начин, романтичен начин, както казах, вижда ви като жена, съжалява за вижда ви като жена за себе си, съпруга, достойна жена, а не просто една от поредните бройки. Затворил се в себе си, търси път, както излезна, че трябва да се излекува сам себе си, за да продължи напред. Търси помощ от по-мъдри хора от него, от хора, които може би са преживяли такава ситуация, иска съвет от тях как да постъпи. Така че и при избор номер 2 мисли за вас и то мисли в очакване на това той да се излекува, вие да се появите и да се срещнете отново с по-добри чувства, емоции и енергии и да бъдете излекувани едни други, защото явно той се чувства доста наранен и объркан и съжалява за това, което е направил, за това в момента не може да предприеме действия спрямо вас. Това беше и за избор номер 2. Ще се радвам и вие да споделите в коментарите дали отговаря за вас това видео и ще ви очаквам в следващото ново такова. Довиждане!